Сега, понеже заговорихме за таланти, за таланта на българския фолклор, за наши талантливи хора, изключително съм щастлива, че ще представя следващото видео с наистина забележителен български актьор, който прави международна кариера, не я прави, между другото, само от сега. Става дума за Иван Бърнев. Говорили сме, че той участва в новия българо-испански филм «Васил» за един наш емигрант, но не само. И затова ми е много интересно да ви представя това видео с Иван Бърнев. Съвсем скоро масово всичките се обръщат към теб с Васил, както се казва, героят ти в едноимения нов филм. Още преди филма да излязъл, вече се обръщат, така честно казано, което по някакъв начин ме радва, защото това означава, че предизвика някакъв интерес и може да се каже, че на нашите български филми, тези, които излизат, това им липсва да бъде предизвикан интерес към тях. От 27 януари излизаме ние с филма Васил, който вече има всъщност премиера, световна премиера. Той излезе по кината в Испания още ноември месец. Той е всъщност испански, но с българска копродукция. Филмът е по действителна история за българин, който отива в Испания. Няма да издавам повече. Какво най-силно искаш ти да видят хората в твоя образ на Васил? Това, което би било любопитно за българите, които ние сме доста неправдани от десетките години, които така стана, че в лицето на Европа бяхме, според мен, незаслужено омаскарени в някакъв такъв облик на бандитите, на тези, които все са замесени в някакви тъмни сделки и така нататък. Слава Богу, винаги е било така, да, но интелигентните хора от Европа никога не са и вярвали в това, че българите са само такива, то е ясно. И ето един човек като Авелина Прат, всъщност, и взимайки реалната истинска история на емигранта, който мисля, че се е казвал Георги, който между другото ние в момента го издирваме. Смятам, че за българина това ще бъде любопитно да види взаимодействието на българина емигрант в една чужда среда, където с всички свои таланти, с всички свои образования, доколко той е възможен да вирее в една чужда среда. Филмът Васил засяга и темата за това как срещаме хора, които могат да променят живота ни, пътищата ни. Аз съм такъв човек, че общо взето с всяка една нова среща съм сигурен, че живота ми тръгва, нали, ефекта на пеперудата по някакъв начин. Няма как да не се отрази това, че съм срещнал великани режисьори в своята работа. Няма как да не ми се отрази това, че съм срещнал моята съпруга, живота ми, как е протекал след това. Как пък се е появило това сина ми, което... Ето тези всички, те са точно такива. Те сигурно са предизвикани по някакъв начин. Други са просто свише, така, просто... Те те намират и преобръщат твоя път, който... Но аз някъде вярвам, че той пък е бил предначертан точно до този момент да се стигне, за да те чукне и да ти да тръгнеш в друга посока. Смяташ ли, че ако доскоро всички разбирахме от политика и футбол, сега вече и от изкуство и доста критични станаха хората, именно към филмите, към изграждането на образите? Да, сигурно е така. Обаче, сега, за да не ставаме съвсем пък такива съдници, аз мисля, че най-хубавото нещо, което може да стане, е хората да отидат и да гледат филмите. И след това е прекрасно да може да се изказват за това. Този филм ми харесва, този не ми харесва, защото ери какво си. Обаче такива постове... Аз просто не гледам българско кино, защото то просто е зле и е лошо. Това не го приемам. Някакси не искам да го приемам. Ако искаме да се усетим, че сме живи хора в момента, в това време, и че го живеем този живот по някакъв начин, трябва да по някакъв начин да дадем първо кредит на доверие на тези хора, които се опитват нещо да правят в тая област, да кажем театър, кино, литература и така нататък. И второ, дори да не ни хареса, ами той е част от нас, да му се не знае. Това сме и ние всъщност. Няма какво на кого се сърдим. Те изразяват нашите теми. Те изразяват това, което сме ние. Ако е толкова лесно, нека да... Сега да не казвам да ставам груп, направете вие тогава, нали? Никак не е лесно. Никак не е лесно това нещо. Сега, ясно, че това е филм за български емигрант, всички знаем това, нямам да разказвам сюжет, разбира се. Едно момче, което спи на улицата, много чаровен, симпатичен, Васил. Това, което той умее да прави, играе шах и бридж. Историята е истинска и се случва на бащата на режисьорката. Той приютява този човек и това предизвика страшен ужас в семейството на режисьорката.
И сега, заживява там това момче. Ясно, че вероятно се промени представата за българския емигрант. Но това, което е най-важно и това, което на мен ми е интересно в този филм, защото и самата режисьорка казва, след като това момче живее там, този български емигрант, нейният баща става друг. Как става друг, като гледат филма, хората ще разберат. И ето това е важното и същественото. Замислете си и смятам, че всеки в живота си има много знакови срещи. Има срещи с среща много хора, но някои от хората, които среща, може би му променя тотално живот. Може би го кара да повярва в дадена своя дарба или възможност. Може би го кара да погледне по друг начин на света. Може би му носи, кара го за първи път да изживее емоции, които не е изживява. Тоест срещите са специалните хора. Даже мен тази тема ми е по-интересна, отколкото темата за емиграцията. Всеки, разбира се, може да открие. Но аз наистина смятам, че всеки живот си, ако се замисли, ще си даде сметка, че срещата с важни хора може да преобърне и често преобръща живота. Понякога за жалост, и не за добро. Но в повече случаи за добро. Мен извън анализа на творбата и това, което ти, Криси, казваш, което наистина е така и трябва да се замислим, искам да кажа, че това, което каза Иван Бърнев, абсолютно съм съгласен с него. Ходете на българско кино, гледайте български филми. Няма филми, които да бъдат по-близки до нас, няма филми, които те са направени от нас, те са част от нас. Ходете и гледайте в кино българските филми, за да им се насладите напълно и ако щете да дадете вашата стотинка в това да могат да имат още други български филми. И аз също не съм съгласна да даваме общ коментар, както и той се изрази, българското кино не става или българските писатели не става. И той каза, че го казват хората, които не гледат. Да, или гледал един филм и си такова крайно заключение за всичко. Но дайте, всеки си има различен от своята камбанария, си гледа и си прави заключение. Това е като българския футбол. Аз много често съм го чула, аз не гледам български футбол, защото всичко е трагедия там. Там то не че далеч от истина това. Ето пример за футбол е вярно. Нещо друго исках да вкарам като нюанс, че пък изкуството, включително българското, не трябва да се обгражда в една стена от самодоволство и самодостатъчност и по някакъв начин да отритва сега. Вчера спорих с един приятел, защо хора, които не разбират от театър, никога не са ходили на театър, сега отиват само заради Джон Малкович, те наричат спектакъл, моноспектакъл, забравяйки, че там участва Ингеборг Дапконайте. Ингеборга Дапконайте. Да, това име много трудно мога да го. Запомня, за мен това не е проблем. Нека от някъде да се започне. Нека да започна чисто снобарски, за да се снимат с Афиша и с Джон Малкович. Това може да провокира в тях интереса утре да отидат на постановка на Дарко. Не трябва да се разбира от театър, за да отидеш на театър. Не трябва да се разбира от кино. Какво значи? Разбират критиците, разбират тия, които да ти отиваш да се насладиш на изкуството. Точка по въпроса. Какво трябва да разбираш от театър, за да отидеш на театър? Да, това е оправдание за хора, които разбира просто не ходят. Аз не разбирам. Аз не разбирам от опера, затова не хода. Аз не разбирам от готвене, затова не готвя. И от футбол не разбирам. Мен ме чакат Джоан Роулинг и Джордж Лукас, така че съжалявам, ще напусна вашата компания. Да, ще отлетим от вас. След рекламата. Да.